Точно така. Холивуд отказа да включи този известен герой в своя филм Титаник. Но днес ще ви разкажа историята на пастор Джон Харпър. И нещата, които ще чуете, от тях ще разберете какъв човек е бил той. Джон Харпър е бил огромен евангелист в своето време. С пламенни проповеди. Чрез него хора приемат Исус Христос. На 25 години той става пастор на малка църква с 30 души в нея, която в последствие станала 500. През 1912 година Джон на 11 април се качва на Титаник с 6 годишната си дъщеря, заради покана да проповядва в една от най-големите църкви в Америка – Муди Чърч в Чикаго. На кораба можеха да се видят доста видни и огромни лица. От самото начало Джон се разхождал из кораба и разговарял с хората за Исус. И на вечерта на 14 април, когато множеството хора танцували и се забавлявали в балната зала, Джон поставил щерка си да спи и започнал да се моли. В 11:40 Титаник се сблъскал с айсберга и, получавайки пробойна, почнал постепенно да потъва. Когато пасажирите осъзнали протичащото се, на кораба започнала суматоха. Чувайки звука на сирените, Джон събудил щерка си, загърнал я с одеяло и я качил на палубата. И тук имам един въпрос. Ако вие сте на мястото на пастора, какво бихте направили? Разбира се, всеки в този момент искал да се качи на една от лодките. Но нека да видим пастор Джон Харпър какво е направил. Когато Титаник се е сблъскал с айсберга, Харпър успял да качи дъщеря си на една от спасителните лодки, тъй като бил вдовец. Той можел да се качи с нея и да се спаси. Но вместо това решил да остане на потъващия кораб и да даде на хората още един шанс да познаят Христос. Той целунал дъщеря си на сбогуване и я оставил на член от екипажа, който я вкарал в спасителната лодка. Джон разбирал, че повече никога няма да види дъщеря си, която на 6 години остава сирак. Своята спасителна жилетка той дал на стоящия до него пътник, като не оставил за себе си късмет за оцеляване. Той тичал от човек на човек, пламенно говорейки за Господ Исус Христос. Докато водата потапяла кораба, на един от пътниците той хвърлил свидетелството за Христос. Пастор Харпър дал своята спасителна жилетка с думите: "Ти се нуждаеш от това повече, отколкото аз." Забележете какво разбиране е имал този човек и каква смелост. Очевидци разказват, че са видели млад човек, минаващ сред хората и задаващ им един въпрос: "Твоята душа избавена ли е? Твоята душа спасена ли е?" Когато леденият океан започнал да гълта Титаник, Джон скочил във водата, където имало хиляди души, без да се вмести в избавените лодки. Скоро Джон се умял да се хване за една отклонка от кораба и, доплавайки до хората, им задал един въпрос: "Твоята душа спасена ли е? Твоята душа избавена ли е?" След хаоса и виковете, той направлявал хората към Исус. Корабът изчезвал под ледените води
оставяйки след себе си стотици хора без шанс. Пастор Джон Харпър, борейки се с замръзването, плувал доколкото се може повече, за да сподели с тях Евангелието. Той изгубил битката с хипотермията, но не и преди да сподели с мнозина спасителната вест за Христос. Джон Харпър починал, както и живял, с едно имеността – Исус Христос. Но всичко това не свършва до там. Историята продължава. Няколко години след събитията в канадския град Хамилтън, по време на църковна работа мъж на име Ахила Уеб разказвал, че един от 6 оживели във водите на Атлантика в страшната нощ. Той разказва: когато потънах във водата, измежду виковете и стоновете на хората, един мъж извика отдалеко: "Твоята душа избавена ли е?" Отговорих му: "Не", но внезапно една вълна заля този мъж и той се озова под водата. След малко излезе и още веднъж извика с слаб глас: "Твоята душа избавена ли е?" Отвърнах: "Не." "Вярвай в Господа Исус Христос и ще получиш спасение", отговори той и отиде под водата, тъй че повече не го видях. Оцелелият Ахила Уеб добавил, че счита себе си за последният от паството на Джон Харпър. Брати и сестри, този човек е огромен пример за това какво е да живееш за Христос и благовестието. И това колко важно е то. Нека да се научим и с отворени сърца да пристъпим напред към Господа. Този човек остави дъщеря си, когато имаше правото да се качи и да се спаси. Но забележете, сигурно си казваше: "Аз съм спасен." Но тези хора, ако умрат, те няма да се срещнат с Господа. И затова реши да остане, за да даде на хората шанс да повярват и да се спасят. И дори да умрат, да живеят. Оставям на вас да размишлявате върху всичко това.